Благодаря за коментаря. Безумно съм ви благодарна. Много съм ви благодарна за тези коментари. Този коментар е много хубав. Обожавам те. Много съм ти благодарна. Абонирах се за твоя канал. И за другите съм се абонирала. Никой да не се сърди. Само, че имам един малък проблем. Аз съм се скарала с едно момиче. Ние сме снимали с нея на име Вики. Вие знаете. И сега, моля, напишете ми в коментарите как да й се извиня. Искам да съм първата, която да се извини. Сам не знам как да й се извина. Не знам кой е виновен в тази ситуация. Според мен всички са виновни, защото всички, които участва в караницата, всички са виновни. Не само Вики. По-точно не само аз, защото аз първо почнах. Признавам си. И сега не знам как да й се извиня. Не искам да я обиждам, ама сега не знам как да й се извиня и първо на първо тя просто се разсърди, защото исках да се срещна с един фен. Просто тя се е срещнала с един мой фен и я помолих, може ли да се срещна не само с нея, не само с Вики и с моята фенка. И тя се разсърди и сега не знам как да й се извиня. Просто Вики е срещнала един мой фен. Ние с моя фен сме се заговорили. Викам, ето аз съм до хита. Тя вика, тя също може би някъде към близо до хита. И там се почна спора. Че аз моля Вики да се срещна с нея и с моята фенка и тя се обиди на това и сега не знам как да й се извиня. Good, nice. Ма съм много благодарна за този коментар. Аз ви обожавам. Това е поддръжка, за което много съм ви благодарна. Сега съм готова да снимам поне 100 години. Добре, обичам ви, чао на всички. Аз отивам да й се извинявам.